А ето и на компютъра с VCL плеера. Няма проблем, като не се притесняват. Давам на медиа горе. Отваряне на мрежови поток. Сменяме канала, примерно да кажем на колко. Ето да видите какво въвеждам, да не кажете, че лъжим. Че камерата е слаба по принцип. 30-17 да кажем. Даваме възпроизвеждане. И вече имаме фиксен C5. Ето примерно. Даваме медиа. Споделяме отваряне на мрежови поток. 0, 8. Окей. Изчакваме малко. Ето си го върви BTV Comedy. Това е